Здравейте, приятели! Пускам ви страхотните клатушки на Rapture Drone. Едни много добри клатушки. Отлично ловят кефали и пастърви. Налични грамажи 2,5 и 2 грама. Това са цветовете: оранжево, розово, синьо с бяло, зелени. Най-добрият цвят според мен работещ. Това е за облачно време. Перфектни. Розово с черна класика, синьо с бяло, розово с зелено, жълто. Перфектни цветове. Цената за брой, колеги, е 6,50. При поръчка на 5 или повече бройки ще ви ги дам на 6 лева с подарък кутийка. Бройките са ограничени. Ако някой реши, може да ми драсне налично. Чао от мен и респект да фиш!